Здравейте, приятели! Пореден ден в новостартиращата ферма. Днес започваме постепенно да завършваме полозите. Местата за снасяне на кокошките. Поръчали сме шперплат. Тези огромни листове, които са 1,80 на 3,60, ги взехме от една мебелна компания в Пазарджик на 14 лева бройката. Много добра цена. И с тях правиме ето тези разделения тук, които са на готовите вече конструкции. Утре ще бъдат така завършени голяма част от местата за снасяне на кокошките. Вчера довършихме тези конструкции от среща на тази стена и тези. Сега лека по лека започваме да ги оборудваме и да ги разделяме. В общи линии ще следите за нашия прогрес. Утре, други ден, може да се абонирате за канала ни. Сега ще ви покажа и пиленцата как се чувстват и как продължават да растат. Замисляме се вече за четвърта и пета хранилка на тези, тъй като така започват лека по лека да стават и по-големи. Във водата лекарство за стартер, което взимаме от нашия ветеринар, доктор Илчев. Смеската тази, която е негранулираната на прах, малко по-трудно пада в хранилките надолу и се налага от време на време да влизаме и да я стръскваме, за да може да пада в мястото за хранене, но не бих казал, че е голям проблем. Днеска е малко по-студено във фермата, тъй като и навън валя, но като цяло пилетата се чувстват добре. Нямаме жертви за сега, надяваме се и за бъдеще да е така. Живи са, добре са, доста са динамични, доста обикалят, цяло в момента почиват, тъй като си хапнали и са пинали. Забелязваме, че тези дворните, които са, растат малко по-бавно от бройлерите, които са в другата клетка. Сега ще покажа и тях. Сложихме капани за плъхове и мишки. За сега нямаме такива гризачи на базата. Ето ги тук се хранят. Тези доста добре, доста бързо върват. Като храна мисля, че тези хапват повече от дворната кокошка. Но още така не мога да бъда сигурен, не сме засичали. Но определено са доста по-големи от другите. Взехме ги, бяха един размер, тези доста по-бързо нарастват. 3 лампи за сега. Забелязвам, че по тези 250 ватовите белите, които са така по-топлиме под тях и явно може би трябва да ги регулираме, като ги дигнем нагоре, защото не стоят директно под тях. Но това ще го решаваме в движение. За нас сега основното е да направим местата за снасяне на кокошките, които очакваме, носачките, които очакваме на 15 юни. Продължаваме, следете за прогреса утре, други ден, неделя ще починем. Така че в понеделник отново сме на линия и ще има ново видео. Това е за сега. Хубав ден!